Раменете са свободни, китката трябва да е свободна, при всички случаи китката. Може и да е по-висока, може да е по-ниска, но трябва да е винаги без никакво напрежение. Пръстите, след като докоснат клавиша, да има чувство, че изтеглят клавиша. Има две положения понякога. Нали, пръстът трябва да се тренира в двете положения. Едното е изтегля клавиша, нали, а другото е като че продължава навътре към клавиша. Нали, ако е надолу и напред и назад. Предвани ноти после забелязва. Отива напред към клавиатурата. Дали? Не го свивам на само важния тон, бих казал, е надолу. Другите върват напред. Пак. Като третия тон мисля, че е важен. Този. И после произвеждането на звука. Нали, никога трябва да е. Той е въпрос на усет и въпрос на стопни от секундата, нали, досега на клавиша. Тогава няма никакъв проблем да се закачат различни тонове, да се свири неточно. Ако човек свикне да тренира, така може
да се, това, да се правят упражнения и без да гледа. Нали? Всичко трябва да е усет върху клавиатурата. Не да се гледа къде е определен тон и да се изсвири, а само с усета на пръстите се намира. Никакво осветление не е необходимо при човек, който свири с усет, който свири верно. Спокойно може да се свири на тъмно. Общи неща са, трябва да се следват, нали? Да може да се движат пръстите без усилия. Нали? Това е много свободна, много свободен апарат. Нали? Пръстите се движат съвсем лекичко, без никакво усилие.